започнем с усмивка работния ден и да споделим заедно хубавата страна на живота. Време за вдъхновяващи срещи, добри идеи, забавни игри и още нещо. Слушай Усмивки с мен, Мария, от 15 до 19 часа, само по Радио Веселина. Предаването, в което важният си ти. Представяме ти Viva-Con детски часовник, за да си свързан с малките дори и без телефон. Сетим за чат и обаждане директно от часовника. И за да не се притесняваш за тях, прецизно GPS проследяване и батерия, която издържа до 100 часа. Защото този часовник следва точния ритъм. Купи сега Viva-Con детски часовник на невероятна цена от 3,98 на месец в оферта Junior. Време е за приключение от Viva-Con. Увери, издръжда, купро-марина, не кола, Екометал инженеринг. Изкупуваме коли за скрап от цялата страна с безплатен транспорт и конкурентни цени. Екометал инженеринг. Вижте още сега на ecometal.bg. Телефон 0885 771 777. Къде е най-вкусно? В Иванова механа. Къде е най-весело? В Иванова механа. Празнувайте с нас коледните и новогодишни празници. Иванова механа. Младост 1, булевард Иерусалим 22. Телефон 0877 55 55 59. Да, точно така. В сектор играчки на Store.bg ще откриеш страхотна играчка за всяко дете. Най-новите и рекламирани играчки? Да, ще ги откриеш в Store.bg. Класически и дървени играчки? Да, ще ги откриеш в Store.bg. Образователни и интерактивни играчки? Да, ще ги откриеш в Store.bg. Конструктори, игри и пъзели? Да, ще ги откриеш в Store.bg. Избери доставка с BoxNow и ние ще доставим поръчката ти напълно безплатно. Къде? Как къде? BoxNow и Store.bg. Концертът на грандината на сръбската музика в нова дата 24 октомври, четвъртък. Не искаш да пропуснеш тази емоционална вечер с най-големите хитове на звездата. Билети през сайта на Радио Веселина, онлайн на hiphop.bg и в касите на EasyPay в цялата страна. Вече закупените билети важат без презаявка за новата дата. Цета Ръжнатович на живо в София, 24 октомври. Зала Арена София. Радио Веселина. Най-добрият микс от песен. Подкрепата на G-Paint. Сигурност и най-висок стандарт в лазерната епилация.